И така, здравейте всички хора, които ме гледате. Аз съм геймплей на футбол и има матч с Кроатия. Така, ще играем за първи място, двата отбора. Така, дано тук Испания да бият тези таланци грози. Нещо Италия са добри там. Барио Балтели. И Испания имат и добри играчи. Като Давид Сила, Сергио Рамос, Пикие. И тук да всичките Пуйо, както се скрит. Андрес ние сте много добър. Шави също. Вие. Ого. Сега Кренджер. Но те са отбори, бе. А тук. Вия. Подаване Вия. О, какъв автогол! Какъв автогол! Давид Вия! О, мага, бе! Какъв автогол тук? Те се намъкнаха. Гледайте. Голям автогол. Ето не, или не е автогол. О, да. О, голям. И през краката на вратаря. О, мага. 5-та минута, резултата вече е открит. О, тук вече 10-та ли, бе? О, мага. Мисля, че 5-та минута. Не са нарушение. Или тъч. Тъч. Не видях какво се случи. Сори. Извините. Шави. О, мага, бе. Какви са те изподания от тъча? Вия. Срокана атака. Вия поталка. Чави Онзо. Пилтиков се спасява. Каква грешка тук си Агов за Кроатия? Та имаме. Сега. Добре изчистиха. Удар с глава. Кроатия не са отбор, който трябва да ги подценяваме. Керкасиес. Потом Пикие. Сергио Рамос. Давид Силва. Центриране на Давид Силва! Андрес иде се. Едва се размия. Сега вратара на вратата си вече. Давид Силва. Сега центриране на Давид Силва! Чави! Ох, мале! Ома, каква грешка! Пактик. Мандзукич. Петрич. Нарушение. Пауза на Кроатия. Не знам защо гледаните ми спаднаха. Много ми спаднаха. От 50 на 15. 17. 30 гледания. Баси, ужас. Ужасно направо. Е така. Те сме зерници само тук. Правите корнери. Баси. Тук ще Мазукич. За глава. Нищо не затрудни. Добре беше повтаряте такива умрели повторения, които фърли той, че нищо не са направили. Сергио Рамос. Шави. Дай сега фал, е. Няма фал, майка ви да има. Пике. Мага, виж ги, бе. И края на първото по време 1-0 за полза на Испания. След гол на Давид Вия в 10-та минута. Добре, бе, ама на тях не давате фал, нали? На нас не давате фал. Кирка си е взимала. Сергио Рамос. Потом към Пуйол. Пилка Сергио Бускетс. Потом към Андрес Иниеста. Кой е по-бърз? Спечели се.
човека. Изрази не са. Страхотно изпретна изрази не сте не успя да намери към дивил. Се поел тръгна напред. Каква трака защитите се на... Защитите ги няма в Испания. Поел подалка адрес Иниеста. Дивил. Шави. Чави Алонсо. Центира на Чави Алонсо. Пакетик. Изчистване. Лука Модрич. Сега какво извежда подаване удар и какъв пропуск? Петрич. Да, Петрич пропуска. Пуел. Капдевил. Тук те са баси изорите човек. Едуардо Модрич. Центра. Подаване. Да, гледа. Ома гъто. Загуби някъде не стигна. Браве! Касиес. Знах, че си вече ще му фани, защото се паняка. Чави Алонсо. Сега Шави. Шави сега мина през всичките, само че не успява да стреля. Баджи. Ох, мале. Кирка си е смоли. Сергей Бускетс. Подай към Шави. Шави сега. Спича Шави. Паси майката. Сега ще направи на смяна. Торс ще влезе на място. И... Направи праклипа. Ще направя двете смени. И това е края на матча. Тупа, как ме свърши. Нищо печелим. Вау, радост на нашите футболисти, да. Печелим срещу Кроатия. Ето. И сме излизаме на първо място с 2 точки. Финландия, следващия матч в Финландия. И така, да ви беше харесал този епизод. Коментирайте, оценявайте. И да,